решила да правя крем карамел и като един човек, който обожава този десерт, като бях малка, седях залепена за стъклото на фурната и просто чаках и нямах търпение да излезе и буквално съм го яла горещ, защото просто бях супер нетърпелива, толкова много го обичах. В живота си съм правила 2 пъти крем карамел, като съм правила стандартната класическа рецепта, която отнема час и половина, който е правил крем карамел, знае колко е прецизен и колко търпение и внимание трябва да му се отдели. И сега нека да не се лъжим, аз поне рядко намирам час и половина само за десерт. Просто ежедневието е такова, че човек е запълнен с толкова много задачи, но пък съм човек, който държи много на домашната храна и именно това е и целта на този YouTube канал, да показвам и да насърчавам хората да приготвят храната си от дома, защото няма нищо по-ценно от това според мен. Съм така с една мисия да търся лесни и бързи рецепти. И понеже, както обясних вече, обожавам крем карамела, намерих една рецепта, която обещава да се случат нещата за 30 минути. Видях рецептата от канала Готвене за начинаещи, проверих още няколко източника и след като видях, че това наистина може да се случи, реших да пробвам да направя мързелив крем карамел, както го срещнах на някои места, или иначе казано крем карамел за 30 минути. Така че днес реших да ви взема с мен и да видим заедно дали това може да се случи. Това, което е важно за крем карамела е водната баня и аз лично, защо ми отнемаше много време, защото съм седяла и буквално съм гледала водата да не ври и съм наблюдавала балончетата, колко са големи, дали са прекалено много, слагала съм лед или съм допълвала с студена вода, защото това е най-важният момент. Водата не бива да завира. В момента, в който водата заври, се получават така неприятните шупли, а знаем, че крем карамела, за да бъде перфектен, той трябва да бъде гладък. Сега, днес ще правим крем карамел, който хем е бърз, хем е без шупли. Каква е идеята в тази рецепта? Идеята е тази, че загряваме всички продукти. Тоест, затопляме млякото, прибавяме го към яйцата, връщаме на котлона, затопляме цялата смес, слагаме сместа в шойличките или керамичните купички, които имаме и водната баня, която слагаме в водата, която ще сложим за водна баня, също сме я загряли. Ще използвам кана за затопляне на водата, като пак казвам, трябва да бъде гореща, но да не завира. И понеже всичко ще бъде топло, по-скоро горещо, това ще помогне на крем карамела ни да се изпече за 10 минути, поне така казват. Сега ще видим. Вярвам, че ще се получи. Щом се получава на другите хора, трябва да се получи и на нас. А сега ви отвеждам към кухнята. Имаме си 6 яйца, 600 мл мляко, ванилия, захар около 80 грама за яйчената смес и 150 грама за карамела. Керамичните ми купички и една тавичка, в която ще ги сложа. Започваме в 8:33. Най-напред ще сложа захарта да се карамелизира. Добре да започнем с малко захар, за да може да се разтопява по-лесно и след това ще добавим още. Така че ще пресипя малко и ще стартирам с по-малко захар, както обясних. Така, чупваме си яйчетата в купичка, като гледаме да попаднат в купата, не извън купата, както в моят случай щеше да стане. Така. И без черупки. Много е важно това. Сега, може би щеше да е по-добре да сложа млякото да се топли
Така че... Пал бързаме ли, хора? Така, в тенджерата с млякото слагаме захарта и ванилийката. Това не е реклама на доктор Йоткер, просто тази ваниля взех. Слагаме на котлона. През това време, докато всичко се случва там, и разбиваме хубаво яйцата. Сега карамелът не се бърка, просто така подрусваме леко. Както виждате, той е започнал вече да се образува. Подрусваме и чакаме нещата да се случат. Тук си имаме прясното мляко, което трябва да завари, и след това ще го добавим към яйчицата, които ето ги тук вече са разбити. Ето го нашия крем карамел, който има страхотен златист цвят. Точно такъв трябва да бъде. Ако потъмне повече, ще нагарча и няма да е най-приятното нещо, така че готови сме. Млякото също е завряло, така че продължаваме нататък. Коение, часът е 8:41. Хайде! Слагам от карамела във всяка една шойличка. Сега тук имаме един много важен момент. Трябва да добавим горещото мляко постепенно и да бъркаме енергично яйцата, за да не се пресече белтъка. Това е много важно. Аз в момента бъркам с лявата ръка и не ми е изобщо удобно. Така че просто ще гледам нещата да се случват пък както изглежда така. Връщаме в тенджерката и непрекъснато бъркаме. Връщаме на котлона на бавен огън за кратко, някъде една 2 минути, колкото да се стопи цялата смес, и изсипваме в шойличките. Преди да я изсипа в шойличките обаче ще я предвидя, за да премахна пяната и да имаме един напълно гладък крем карамел. Имаме горещата вода за водната баня и мятаме в формата. Имаме точно 10 минути да го изпечем и да станат 30 минути. Имайте предвид, че в случая аз все пак се занимавам и с заснемането на видеото и едно 5 минути бих ги приспаднала, защото просто се занимавам с това да нагласям камерата. Така че смея да кажа, че за 15 минути успях да сътворя цялото това чудо и да мушна крем карамелите във фурната. Сега всичко зависи от нея, просто чакаме те да се изпекат. Хайде! Разбира се, докато чакаме няма да се мотаем, ще си измием мръсната посуда, защото ето още един плюс, докато чакаме крем карамела да се изпече. Тези се мият за няма и 5 минути. Готови сме наистина с всичко за 30 минути. Много яко. Хайде! Еми хора, в 9:09 нашето крем карамелче вече е изпечено и можем да го изкараме да се охлади. Как да сме сигурни дали е готов крем карамела? Ето както го подруснем, трябва леко да се подрусва, гореще още, но да не е мека средата. Ако сте начинаещи, може лекичко да пробудете едното крем карамелче, щом няма течна част в средата, а вече е стегнало, значи сме готови. Оставам да го охладя, както казах. В 9:09 бяхме готови. Остана само да видим дали имаме или нямаме шупли. Докато чакам крем карамела да се охлади, имам малко останал карамел в касеролата и мисля да направя нещо като украса от карамел за презентацията, тъй като обожавам да си снимам храната. Имам Инстаграм, който е много добре развит, с доста рецепти. Може да го видите в описанието. Там споделям доста бързи и лесни рецепти от вече 6 години. Наскоро реших да създам това място тук. Така че може да
проверите, ако ви е интересно какво качвам там. Така че, за да имаме красива снимка, сега ще се опитам да направя някаква формичка с този карамел тук, който ми е останал. И така, ще видим какво ще се получи като крайен резултат. Един бърз трик, за да ви стегне, просто го сложете в фризера за няколко секунди дори. Стяга изключително бързо, това е захар все пак. Сега моят крем карамел е добре охладен и това, което правя, е да прокарам ножче по стените на крем карамела, за да мога да го изкарам лесно от формичката. И след това ще го обърна върху чинийката, която съм си избрала. Сега вече ето е чинията, захлупвам. Така и обръщам. Зарусваме и хоп! Ето го! Нашето крем карамелче, между другото, изглежда страхотно. Ще му изсипя останалото карамелче и това е. Сега остава само да проверим дали има шупли. Както казах, за мен презентацията е много важна. Това е декорацията, която успях да сътворя с останалият карамел. Слагам го отгоре. И това е. В момента на истината махам окрасата и остава да разрежем карамела, за да видим как е отвътре. Добре, искам само да видите, той няма нито една шупла. Това е уникално. За 30 минути, хора. Той е перфектен просто. Това е крем карамел за 30 минути направен. Направо съм изумена. Не остана. Последното парче. Добре, че имам още 4.